Здравейте, уважаеми зрители! На 23 март вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Омбудсманът на републиката Майя Манолова днес се срещна с протестиращите миньори от мангановия рудник в село Църква. Тя застана твърдо за исканията на стачкуващите за подобаващи възнаграждения и социални придобивки. Майя Манолова съобщи, че след изявленията и вчера, че ще даде за национално издирване Тереза Данкова, представителят на концесионера на рудника. Тя е изпратила информация, включително за трудовите възнаграждения. Въпреки това, омбудсманът подчерта, че няма извинение, докато работниците ти стъчкуват, ти да не си при тях. Това, което чух от миньорите и наблюдавам ситуацията, е повече от тревожно. Аз няма как да се съглася, че възнаграждение от 460 лева, каквато е минималната работна заплата, е нормално да получават подземни работници. Годишната концесионна такса е процент от нетния размер на приходите, т.е. около 100 000 лева. Минимумът е доста нисък, заяви Манолова. Според стачниците, реалният добив е в пъти повече от декларирания на хартия. Принципалът Министерство на енергетиката обаче не извършва контрол. Миньорите масово се оплакаха от незачитане на правата им и ограбване на труда им. В месеца само 4 дена почуваме. 13 дена извареден труд за един месец. Няма такава... Такъв закон България няма. Почина вътре човека, от фабриката, от родителната фабрика. Умре човека. Не пуснаха да мине пред линейката. Не пусна линейката. Линейката не влезе вътре, защото било частна собственост. Много плачевно. Те подчертаха, че вече не искат преговори с работодателя, а нов концесионер. Майя Манолова беше допусната в двора на мината, но не и в галериите. Междувременно Румен Биков от Министерство на енергетиката, който инспектирал рудника с нощи, дойде за среща с омбудсмана. Той подчерта, че не за първи път е тук. Това е най-извънредна проверка по всички правила на Министерството. Слезнахме долу, видяхме каквото трябва, имаме представа. А колко време бяха? Еми, вашите колеги са ми засекли времето. 35 минути. За 45 минути до фронта не може да отидете. До фронта не може да отидете. И да рекорим вчера. Не може да отидете и да се върнете. Няма смисъл. Спор да влизаш, значи да си губиш време. Преди година назад. Моля? Добро. Какво е добро? Какво е добро? Колко пари ти дават? От гърба на нас, на бедните! Омбудсманът Манолова съобщи, че и предстоят още срещи с шефа на регионалната инспекция по труда в Добрич и с Тереза Данкова във Варна. Тя ще търси възможности за преговори и споразумение. След като земеделските производители, които протестираха вчера в София, не успяха да се срещнат със служебния министър Христо Бозуков, те обявиха, че ще затворят пътища утре. Добруджански фермерски съюз ще изрази солидарност с колегите си от страната и ще излезе на протест в петък от 10.30 часа на паркинга пред Мусио Бриколаш. Повод за протестите стана спреният прием за субсидии за агроекология и биологично земеделие. 83% от децата в Добричка област имат ваксина срещу морбили. Имунизационният обхват е по-нисък от средния за страната с близо 10%. От РЗИ апелират родителите да посетят личните лекари и да проверят имунизационния статус на децата си. В момента върви проверка на имунизационния статус на децата от 13 месеца до 18 години в областта, подлежащи на ваксина срещу морбили, съобщи доктор Светла Ангелова, директор на РЗИ Добрич. Тя обясни, че процесът е сложен и изисква време, тъй като се следят журнали, прави се анализ на всяко едно дете на всички лични лекари в региона. От годишните отчети обаче става ясно, че имунизационният обхват за област Добрич е 83%. Средният за страната е 92%, а най-добър колективен имунитет се постига при поне 95% имунизационен обхват с две дози морбилна ваксина. От РЗИ и Добрич отправят апел към родителите да посетят личните лекари и да проверят имунизационния статус на децата си. Оттам припомниха, че в Добричко епидемия от силно заразното заболяване е имало през 2009 година, но ситуацията е била овладяна. В момента в инспекцията има достатъчни количества комбинирана ваксина срещу морбили, паротит и рубиола. За изграждането на пълен имунитет е необходимо децата да бъдат обхванати с две дози. Първата се поставя на 13 месеца, а реимунизацията се прави на 12 години. Община Добрич набира предложения за членове на съвета на децата до 24 май. Съветът на децата е консултативен орган към председателя на Държавната агенция за закрила на детето.
Целта му е да насърчава детското участие в процесите на изработване на политики за децата и вземане на решения. Желаещите да кандидатстват могат да се информират от сайта на общината или на място. Преките чуждестранни инвестиции в област Добрич до края на 2015 година възлизат на близо 203 милиона евро, което е с 82% повече в сравнение с предходната 2014 година, сочат данните на Териториалното статистическо бюро. Най-голяма е стойността на чуждестранните инвестиции в предприятията от сектор, индустрия и услуги. В община Каварна са вложени 69,3% от инвестициите за областта или 140,6 милиона евро. В община Балчик 12,8% и град Добрич 11,9% или 24,2 милиона евро. В Добричка област най-много инвестиции за придобиване на дълготрайни материални активи са направени в селско-стопанския сектор, като вложенията достига 165,9 милиона лева, заедно с индустрията, в която инвестициите възлизат на 50 милиона и 100 хиляди лева, двата сектора формират 55,4% от общия обем вложения в дълготрайни материални активи. Общия размер на този вид разходи във всички сектори на икономиката в региона се увеличава с 4,8% в сравнение с предходната година до 390 милиона лева. Кукленият театър в Добрич разказва приказката за неродена мома без думи. Фолклорният спектакъл, чиято премиера ще бъде в Международния ден на театъра 27 март, очаква покани от форуми в чужбина. В спектакъла звучат Кавал и Гадулка по музика на Владимир Джамбазов, режисьор на постановката е Даниела Христова. Вълшебната приказка е за приключенията на царския син, който трябва бързо да израсне, да мине през много препятствия, за да посрещне любовта тогава, когато е готов. Така се разделяме с вас за днес, уважаеми зрители. От мен приятна и спокойна вечер. Останете и с нашата прогноза за времето, за да разберете какво ще бъде то в следващите дни. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Предимно облачно, но без валежи ще бъде времето утре. Слънцето ще се покаже едва в късния следобед. Ще духа слаб, а на моменти тих южен вятър. Максимални температури около 17 градуса, минимални 3. В събота се очаква леко влошаване на времето. Ще бъде облачно, но превалявания са малко вероятни. Ще духа умерен североизточен вятър преди обяд, който ще отслабва и ще смени посоката си от изток, като до края на деня ще е тих. Максимални температури около 10 градуса, минимални 5. В неделя ще е предимно облачно, със слаби превалявания от дъжд, основно през втората половина от деня. Ще духа слаб вятър с динамика в посоката от югозапад сутринта до североизток вечерта. Максимални температури около 14 градуса, минимални 5. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност.
Механа Свети Георги, град Каварна. Една традиция се завърна с притегателна сила за истинските ценители на всичко българско и родно. Механа Свети Георги. Най-истинската и уютна механа, съчетани от стил и вкус, автентична обстановка, традиционна българска кухня, хубави напитки и народни ритми. Тук ще усетите домашният уют и истинското добруджанско гостоприемство. Механа Свети Георги разполага със 150 места в две зали. Организира семейни и фирмени тържества, сватби и кръщенета, рождени и имени дни и всички поводи за среща с приятели и роднини. Разполага и с хотелска част. Механа Свети Георги. Вашата механа в началото на Каварна.